Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги народни представители, уважаеми господин Министър! От известно време насам се забелязват някои медийни изяви и публикации, на които въпреки, че понякога се отговаря с успокоение, тяхната повторяемост във времето като въпроси и репортажи в различни медии предизвиква известна тревожност. Отделно получавам сигнали и информация относно тази тема с проектите за основен ремонт и осъвременяване на железопътната мрежа, която стопанисва НКЖИ. Има проекти на НКЖИ, които с години предприятието не може да осъществи и се бавят по една или друга причина с започването. Да не говорим за определени етапи на изпълнение, а краят на период за изпълнението им наближава. Например, проекти за ЖП възел София и първа магистрална ЖП линия в частта между гари Елин Пелин, Костенец и Септември. Отделно се правят нови проекти, въпреки съществуващите такива, правени само пред няколко години, като този за модернизацията на 5-та и 6-та магистрална ЖП линия. Уважаеми господин Желязков, във връзка с гореизложеното, въпросът ми към вас са следните. Има ли наложени санкции от Европейската комисия относно нарушения в процедурите по ЗОП, проведени в рамките на проекти с финансиране по оперативни програми на Европейския съюз, които касаят НКЖИ като бенефициент и на каква стойност са санкциите? Второ, какво ниво е достигнала реализацията на проекта по оперативна програма Транспорт и транспортна инфраструктура, модернизация на железопътната линия София-Пловдив, ЖП участък Елин-Пелин-Костенец на НКЖИ? Има ли проблем в частта за изпълнение от испанското дружество контрата с Иглесиас, което трябва да строи 4,6 км тунели и което е в ликвидация от края на октомври 2019 година, 2 месеца след подписването на договора за изпълнение на участъка? Има ли опасност да бъде преустановено финансирането по някоя оперативна програма, по която НКЖ е спечелила участие с проект и поради какви причини? Благодаря ви, господин Станчев. Господин министър, имате думата за отговор. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Станчев, ще ви отговоря съвкупно на въпросите. Към момента няма наложени санкции от Европейската комисия относно нарушение в процедури по ЗОП, проведени в рамките на проекти с европейско финансиране, конкретно по оперативна програма Транспорт и транспортна инфраструктура за периода 2014-2020 година. И такива по механизъм за свързана Европа, по които бенефициент е държавно предприятие НКЖИ. Понеже споменахте за изключително важните национални обекти по изграждането, реконструкцията, модернизацията на железопътната инфраструктура в участъците Елин Пелин, Костенец, Костенец, Септември, ще ви дам по-подробна информация, тъй като в вашия въпрос съдържа една малка неточност. Посоченото във въпроса испанско дружество не е сред изпълнителите по проект модернизация на железопътната линия София-Пловди в участък Елин Пелин Костенец. Тя е участник в консорциум по модернизация на участъкът Костенец-Септември. Този участък е част от проекта за модернизация на ЖП линия София-Пловдив, но се финансира по линия на механизъм за свързване на Европа, който осигурява 85% съфинансиране. Проектът е от стратегическо значение не само за страната, но и за всички държави от региона на Югоизточна Европа. Този проект, повтарям, Костенец-Септември, е на стойност 379 милиона 989 хиляди лева без ДДС и включва модернизация на двойна електрифицирана железопътна линия с приблизителна дължина от 24,5 км. В рамките на проекта ще бъдат изградени нова ЖП гара Костенец, а гара Белово ще бъде реконструирана. Предвижда се да бъдат изградени 3 броя тунели с обща дължина 4,6 км, 23 броя мостове и виадукти с обща дължина 2,5 км. Железопътните прелези в ЖП участък ще бъдат отстранени, а на тяхно място ще бъдат изградени 3 броя нови пътни надлези. Тягова подстанция Белово ще бъде реконструирана и ще бъдат изградени нови системи за управление на железопътното движение. След проведена обществена поръчка по реда на Закон за обществените поръчки за изпълнител по договор за строителство, избрано от дружество по Закон за задълженията и договорите, Костенец-Септември 2018, в което участват фирмите Транслогистика,
Контрата с Иглесиас и Аркада Къмпани. Срокът за изпълнение на договор за строителство е 60 месеца. Към дата на сключване на договора, дружеството по ЗЗД Костен септември 2018 и от избрани изпълнител са представени всички законово изискуеми документи за подписване на договора, като същия е сключен на 12 август 2019 година. След рутинна вътрешна проверка от НКЖИ и изискани документи от дружеството Костен септември 2018 година е получена информация относно готовността на съдружника контрата с Иглесиас да пристъпи към изпълнение на задълженията си по договор, свързан с изпълнение на дейностите по тунелно строителство. От тази информация става ясно, че испанската компания е в процес на ликвидация. Вследствие на това са предприети действия от дружество Костен септември 2018, като на 8 септември 2020 година е вписана промяна в официалните публични регистри, с които испанското дружество е заличено като съдружник от консорциум. Същата информация е официално представена в НКЖИ. След установяване на фактите относно невъзможността на испанския участник да изпълни поетите ангажименти по тунелното строителство, на 31 юли тази година консорциумът е сключил договор с подизпълнител от дружеството Дайгу Мохендис Лек Инша Туризм Дъщиджарет Весанай Лимитед Шикрети ООД. Съжалявам. Благодаря, господин министър. Специализирано, моля? Завършваме. Завършваме ли? Да. Добре, ако искате, задайте допълнителен въпрос. Да, той ще зададе въпрос. Добре, завършете тогава. Да, при това положение, моля да завършите. Това дружество е привлечен подизпълнител по време на изпълнението на договор за обществена поръчка, което е наложително, тъй като чрез испанската фирма са доказани минималните критерии за подбор, свързани с техническите и професионални способности. На практика, посочената испанска компания е участник в консорциума, а не самостоятелен изпълнител на строителството. Съобразно установената европейска практика, всички участници в дружеството по ЗЗД са солидарно отговорни и при фалит на една от тях, другите трябва да поемат задължения. Възложителят НКЖИ следи внимателно ситуацията и има готовност да реагира допълнително за осигуряване на успешна реализация на проекта. На 30 юли 2020 година е даден официален старт на строителните дейности по проекта, които понастоящем са в процес на изпълнение. Считаме, че на база гореспоменатите факти и предприятите действия от възложителя към момента не съществува риск за изпълнение на заложените проектни действия. В заключение ще ви кажа, че в страната функционират надежни системи за управление и контрол при управление и разходване на европейските средства. Към настоящия момент не се идентифицира опасност от преустановяване на финансирането по линия на европейските програми и механизми в областта на железопътната инфраструктура. ДПП, държавно предприятие НКЖ, като бенефициент по оперативна програма транспортна инфраструктура, така и по механизма свързан на Европа, работи активно за ефективното усвояване на европейските средства и постигане на оптимални резултати. Благодаря.